Какво става, хора? Ето ме с новото... Какво става, хора? Ето ме с новото видео на Clash of Clans. Атакували са ме накрая с 20 барбара. Сега ние ще атакуваме. Не. Няма. Този няма да го атакуваме. А този? Не. И този е силен. Не. Аре бе, що съм силно ми се падат. Да го атакувам ли? Айде. Късмет. Не. Давайте, гиганти, можете. Давайте. Можете. Знам и аз. И успяхте. Браво. Мам. Вече го няма. Умрях. Този клип също така не знам какво да правя. Викам си днес, даже не днес, преди 2 минути, ще направя един клип на Clash of Clans. Аре бе, не можете ли по-бързо? Така, ще вляза в някой клан. Трябва да си апдейтим това обаче, за парите. Много сте прави да нещо. Кой са? Няма. И 21 купих за нас. Айде и третата звезда идва. На път. Гати, давайте, гиганти. По-бавни не съм виждал. Това го разрушава за 5 часа дори. Готово. Май нито един гигант не се забави. Не, само един. Може би. Какво е това? Окей. Значи си го апдейтвам. Shit. Трябва да си апдейтим и Танхала. Това да събираме. Искаме войници. Тук е. Такова. Ако искате, направя английски, за да ви е по-ясно на вас. Ето, сега пак влиза в Clash of Clans. Оправям си езика. Да си го апдейтна ли? Не, то не мога да е. Айде. Ето, повече не трябва. Като е фул, ще атакуваме. Гати Славия! Аз с 2 гиганти ще го бия. Всъщност става се да отправя така. Другите да ми стоят. Айде, още един.
за да стане по-бързо работата. И то 20 пъти. Гати слаба. Има купи, па няма да гради. Сложили още един. Защото много бавно реагират. Не, няма. Голяма работа. 2 минути и 43 секунди трябва. Едва ли ще я свърша. О, файле, айде. 5 часа разрушателен там. Да сложи ли други? Слагам ги. Защото, нали, много бързо. Не обичам да реагира толкова бавно просто. Те пак реагират бавно, няма как да поправя явно. Айде бе. Хора. Хора. Вие не сте хора, сте гиганти. Ще ви там хора. Видим. Нервен. О. Как го дърсам. Така, още малко ни трябва. Колко имаме? Не колко гиганти. Аре бе. Още два. Тръгваме на битка. Няма никога да го атакувам. И теб. Мале, и колко съм далече нещата. Всъщност тя да го атакувам. Не, няма. Чуть може да ме бия. Видях, че има два топа. Може ли да го атакувам? Не. И той има два топа. А ти? И ти имаш два топа. Аре бе, всеки. Ти май нямаш, бе. Не ти виждам втория. Ето го първия. А втория. Добре, аре, той ще го атакуваме. 19 пъти. Сега ако беше всичко става, как ще да се радвам, не мога да кажа. Така. Право на вас, бе. Норм. Но ще умре. Селото ще си загубе. Айде да е норм. Убийте Мор. Той е тук. Третия епизод на Clash of Clans. Колко се радвам, не мога да ви кажа. Също така ще ви кажа, че мога да влезам в Clash of Clans докато направя епизод, докато не играя по-скоро. Аз докато не играя, докато не снимам клип. Така че не се притеснявайте. Например, не викате
Там не беше там, що е там. Такива работи. Що го мести? Такива работи. Не ми викат. Защото се дразна. Оф. Трябва на 100 гиганти, за да го разруша за 5 минути. За да разруша си за 5 минути. Също така ви казвам, че National Tanks е в София, студентски град Joy Station. Има турнири от Let's Play Spring. И той е там и цъка. Ири. Сега колко часа? 10:30. Почваха в 11. И вчера имаше турнир. И днес има. И айде победих. Най-накрая. Не има още. Чакай. Не. Втор. Победих. Първата ми победа в класа. Шегувам се. Там. Айде. Не знам, що си ги дадох. Древни на шапката шматка. Тук няма нищо. Тук, окей. Хора, това ще е за този епизод. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре. Бъдете здрави. Ще се видим на следващия. Чао!